Здравейте! Днес реших, че ще ви покажа една интересна и изключително здравословна рецепта за сегашното време, а именно сок от лимон и джинджифил. Какво правим за целта? Използваме нашия магически миксер, в който директно първо ще настържим джинджифил. Поставяме едната част от нашия кухненски помощник. Ще си разбеля едно парченце джинджифил. Настърваме. Вижте как добре се настърва джинджифила на този наш уред. Така. След това взимаме другата ни част от кухненския помощник, на който ще изцедим половин лимон. Вижте как добре власинките остават и няма да попаднат вътре. Освен това, ще изцедим и половин лайм. Така. Изцедили сме лимона и лайма. И сега ще добавим малко вода. Ще сложим решетката. Капака на миксера. И ще разбием. Ако искате да ви е леко сладко, можете да добавите и малко мед на вкус. Аз лично ще добавя меда, също е изключително полезен като комбинация. И отново ще разбия. И сега ще поставя в нашия термос. И ще запълня с вода. Ако искате да ви е студена, можете да сложите и купчета лед. Затварям. Това е термос, който благодарение на това бутонче можем да отворим и сипем в чашата. В същото време можем да запечатаме и няма опасност да се отвори. Ето и нашата напитка е готова. Винаги можем да сипем